На 12 ноември в областна дирекция на МВР Стара Загора е получено съобщение от болница в Стара Загора, че 24-годишна жена от Плевен е потърсила лекарска помощ. Тя била с чупване на кост на долен десен крайник и други наранявания по тялото. Остановено е, че нараняванията са получени вследствие на нанесен побой. Извършителите на деянието дъда на 35 години от село Княжевско Извършителите на деянието ДД на 35 години от Село Княжевско, Община Опан, МГ на 27 години от Град Гълъбово и РР на 26 години от Град Гълъбово са задържани за срок до 24 часа във Второ районно управление Стара Загора. На 12 ноември в районно управление Гълъбово е получено съобщение за настъпил пътен инцидент в труднодостъпна местно в землището на Село Обручище при който е пострадал 40 годишен мъж от селото. На място установено, че пострадалият е бил пригазан от трактор. Мъжът е откаран в Умбал Стара Загора с тежки наранявания в областта на корема и слабините с опасно за живот. 28 годишен мъж от Стара Загора сигнализирал в първо районно управление на полицията, че неизвестно лице е откраднал лекия му автомобил BMW 320. Колата била паркирана на улица Стефан Караджа в областния град. Още един автомобил с немската марка бил задигнат в Стара Загора. Той е собственост на 46 годишен Старозагорец. Возилото BMW 320 било паркирано пред жилищния му блок на улица Любен Каравелов. Работата по случаите продължава, образование са бързи и досъдебни производства.